Как можаха да ме съкратят? Какво ще правя сега? Много гадно. Не, Филип, ти не разбираш. 13 години. 13 години на бой за тия. Това е цял живот, това съм се занимавал. Това е моята професия. Това съм го учил в училище. Как ще намеря нова работа? Не мога да започна нов занят изведнъж. Направо не знам. Направо те разбирам. 25 години. 25 години лоялност. Разбираш ли какво значи това? Аз там съм израснал. На мен всички спомни са ми свързани с това място, разбираш ли? Аз не знам какво друго мога да правя. Аз не съм правил нищо друго. Това казвам аз. Цял живот живея с нашите и накрая ме изгониха. Кажи ми, има ли справедливост? Между другото, ще опреш сметките, че днеска не ме оставиха джоб. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова